Знам, че влогът още не е започнал. Вече на български говорим. Така, знам, че влога не е започнал все още, обаче съм на гости на моя мил приятел. Искам само да покажа къде живее. Ето това е входа. Ето това е Амстердам. Централна гара. Смисъл! На лукса сме. Така, нека да започнем сега. Long time no see. Аз бях в Аруба за втори път. Така. И се прибрах пак в Холандия. И моят мил приятел се премести от Айндховен в Амстердам. Та сега съм тук на гости. Аз съм пак бездомна и безработна, така че имам достатъчно време да си обикалкам. И да си прави каквото си иска. И така, и сега ще се разходим. Отиваме на разходка и след това вечерта сме на бинго с Drag Queen. И после ще... после ще видим какво ще поднесе вечерта. В Амстердам не знаеш. Никой не се знае кога ще се прибереш. Само да покажа. Слънчев Амстердам, колеленца, хората си пушкат по тротуарите и така. И той живее там. Нереално е. Hey guys, so this is the coffee shop we went in. It was great. Така, дойдохме, взехме си бинго. Беше окей, 5 евро на човек. Чакаме да видим сега какво ще се. Да спечелим наградата. Georgia World. I'm Julia Sugarbaker, Suzanne Sugarbaker's sister. I couldn't help overhearing part of your conversation. Така, приключихме с бингото. Сега сме на гей уличката. Много е сладичка. Навсякъде има знаменца и така. Много интересно, тук през лятото се стъмва в 11 вечерта и в 4:30 сутринта е вече светло. Много дълъг ден. Така че сега си имаме време да си допообикаляме. Ето, разхождаме се и да покажа колко струва апартаментче в Амстердам. Това е от ефтините. Ето какво може да си купите за 177 квадрата. Само за 1 775 000 евро. Нали без пари? Да, един влог да казвам къде си. Това е мазето на Ганчев. И можеш да дойдеш да си вземеш книжка и да оставиш друга и замяна се прави. И навсякъде из мазето има картинки. Ние се прибираме вече към 10 и нещо. 11 и нещо. 11 и нещо. И си лягаме. Книжки. Добро утро или добър ден. Ето го. Отиваме да хвърляме букука, закусихме, оправихме се. Бяхме отнели 7 часа и половина. Сега отиваме да се разхождаме. И с Амстердам. Намерили сме 280 локации, които трябва да посетим. Няма да ни стигне, разбира се, деня, защото вече е 2 часа. Аз не мога да си вържа. Но ние спахме до 11. И бяхме в много интересен нон-стоп сутринта. Направо яко тувци рано сутрин. Така да покажа сградичката. Къде е твоята тераска? Ето. Ето това е неговата тераска. Много сладка сградичка. Просто супер сладка. Аз съм повече от впечатлена. Излизаме. Искам да покажа. Хоп, троп. Автоматично, разбира се. Така. И оп. Sorry.
Централна гара. Не, аз просто... Извинете. Централна гара. Не, аз съм просто... 10 пъти да излезна, 10 пъти съм overwhelmed. Просто няма как. Сега ще влезем ето в тази църква, че не сме ходили и двамата на църква от примерно 2 години. Така, в Тони Чоколад сме да си направим къстомайзъво шоколад. Избираш си вътре какъв да бъде, с какви добавки, цвета отвънка, надписваш си го, всичко си правиш къстомайзъво. Така, правим подарък на Беб. Беб, между другото, ако не знаете кой е, Виктор мой туганче. Така, добре. Готово. Хайде. Седнахме, хапнахме, пинахме количка, водичка и хайде продължаваме на разходката. Продължаваме разходката. Хайде малко на букулчките, да поровим. Ето една публична тоалетна, ако не сте виждали в Холандия. Влизаш си. Да, за мъже. Влизаш си, вършиш си работата. Хората тук си върват, няма проблем. Ние си излезнахме по домашни дрежки в Амстердам на центъра. Аз още не мога да го проумея, че той живее на центъра, на пъпа на центъра. И така си излизаш по джапанки до магазина да си купиш нещо и си е тука. И така, трипа в Амстердам приключи. Нищо не съм снимала, защото буквално се прибрахме, гледахме сериали. Трябваше да излизаме вечерта, обаче двамата бяхме супер изморени и в крайна сметка го оставихме за следващия път. На следващия ден просто станахме, закусихме, пихме кафе навън на канала и това беше общо взето. Аз си тръгнах, изпуснах си рейса, трябваше да се върна, да си взема влака. Голяма дъндания беше. И така, прибрах се в Айндховен, тук съм още 2 седмици, този уикенд за рождения ми ден съм в Полша. Така че, очаквайте!